Здравейте, приятели! Днес ще играем Live Together. Така. Влизаме. Така. Малко трябва да се... Ще ви покажа как... Харесвам се, само че ще се преоблича. Сега ще ви покажа един път играх и се пробвах да бъда бедна на ушки и така си печелих доста, да кажем, пари изкуствени, нали, не роубъксове, но да, тук по-хубава съм. Но в истински ми блог не съм хубава. Просто не знам защо, както да е така. Дънки. Защо пък дънки? Един свичер. Даже мисля просто да си купа къща по-хубава някакси. Ето това и да, дънките. Няма да се правя с домик. Ето така и само косата, защото косата ми е грозна. Така съм грозна без коса. Така, ето. Айде, коя коса пък да си изберем. Ще бъде по-тъмна. Добре. Ето тази. Не е много хубаво, но е. Така. Не знам защо ходя така, това ме дразни. Но е. И защо имам това нещо? Германското знаме, не знам, както да махам. И почвам да си взема някоя кола. Те хора, преди имах премиум, но сега се изчерпа, така може да се каже, и нямам, но не искам просто вече. Ако можеше пак да си направя премиум, не мога. Но да, други хора, които нямат премиум, мога да кажа как. Значи, тук при подаръчето влизате ето тук при вашите приятели и поканвате да играете 5 човека и така имате премиум вече. Моята братовчетка ме научи, тя също играе Roblox. Тази беше много яка. Но да. Отдавна не съм си взимала някакви други къщурки. Той няма даже, ако най-хубаво е. Така ще си купа една къща, да видите. Ако искате, примерно, на някой, ако не ви отваря вратата и е заключил, как може да влизате, поне като няма да живее, да ви показвам трикове. Ето така и ето тук влизате. И да, това беше за сега. Вечерта пак ще снимам и до скоро! Абонирайте се за канала.